Кой всъщност е историческият Исус и защо зелотите са искали война, а Той донесе любов? Гледайте новия епизод на Културна Одисея в YouTube канала Славейко Йорданов. Приятели, добре дошли в новата серия на Културна Одисея. Още от най-дълбока древност човек е жадувал да разбере света. Как е устроен? Как е възникнал? И редом с това е искал да познава своите богове. Древните ловци-събирачи, шумери, египтяни, елени, траки. Те изобразяват божествата си, разказват митове за тях, строят им храмове. Всичко това е стремеж да ги видят, да ги докоснат, да ги направят близки. Но с юдаизма идва една съвсем нова стъпка. Тук вече не става дума да изваеш идол от камък или да си представяш Бог като герой от мит. Вярата на Израел казва: истинското познание е да говориш с Бога като с приятел. Да го търсиш не като образ, а като живо слово. Да се опиташ да разбереш не външния му вид, а неговия замисъл за света. И тук се крие тайната. В еврейски език думата познавам, юдея, и думата любов имат един и същи корен. Да познаваш Бога, значи да го обичаш. Така името Израел, Исраел, буквално срещу Бога, е име не на народ, а име на пътя. Път на познание, което е любов. Път на любов, което е познание. Сега, приятели, нека се върнем там, където въздуха е тежък, а дъха на историята мирише на прах и желязо. Рим е в своя разцвет. Империята държи света със здрава дисциплина, а в малката Юдея копнежа за Месия пулсира като оголен нерв. YouTube Славейко Йорданов. Гледайте целия филм.